Здравейте, аз съм Фурия и това е първият епизод на как да се оплетем гривни от ластичета. Казва се крива гривна. Тя вижте как се прави. Много е лесна. И само да кажа, необходими са ви само едно такова като вилица и кукичка. И кукичка за края на завършването на гривната. И това е. И ще започнем сега. Почваме. Значи слагате във формата на осмица. Пак слагате, обаче така свободно, не с две такива, с още едно. С едно, защото аз предния път направих с две, а сега показвам различна. Сега слагате и така. Пак слагате едно такова и махате това долното. Пак слагате още едно такова и долното го махате. Пак слагате и го махате. И така правите, обаче вие си измервате дължината. На гривната. Все едно ще я направя малка. Вижте какво се получава. Гривната прилича на драконова. Драконовата обаче е само 5 гривна. И пак отдолу вземате и слагате. Пак слагате. Ще завърна след паузата и ще ви покажа как се получава цялата гривна. До скоро! Здравейте, завърнах се след паузата. Както казах, че ще завърна и ето какво се получи до тази гривна. Ще ви стане... Да, разбира се, ето вижте, става... Накрая вижте какво правите. –
Вземате кука. Чакайте, че тя е заета. Вземате кука. Една. То няма как повече. Хващате най-долното. И това. И това долното. И това. Хващате го с съто, куката. Като го хванете, хващате това. Хващате и другото. И вижте, става гривната. Сигурен съм, че ще им стане. Да, стана ли? И вижте колко се е хубава гривната. Чакайте това да го дръбна. Това е отдолу куката, кукичката и това е отгоре. Аз по средата сложих жълто и другите са ми различни цветове. И може и да нося. И това да бъде за този епизод. Да ви е харесало. Очаквайте следващия епизод и чао!